Empire Scouting Network, Scouting Platform, Football Highlights Specialist and Data Analyst. Естествено няма да играят на бараж. В случай, че купата бъде завоювана от Лудогорец. Трети отбор в крайното класиране. Ще търси центриране Начо Луис. Прави се в комбинация с Николай Бросев, който му търси центриране неспешно. Шеко Крист. Зинсуа. Сезон на Орлите с 18 нападения вкарат и в началото на следващата кампания, но за втория отбор на разграчани, след това период в отбори. Завърна се В една и съща зона, друг национал, Живко Атанасов срещу Станислав Иванов помогна топките да бъдат мета. 948 в следващия кръг. Съобразителен, след това обаче нямаше как играч на Черно море да отиграе. Сблъсък между Витиньо и Начо Пай, след който плак. Сечен. Крайна сметка Лудогорец успя да отмени топката. За кратко обаче, Стефанов се свърши добра. Още веднъж показа тенденцията, че когато Черно море и Луковски Пловдив играят един срещу друг, падат голове на двете врати. Предимството дошла в последните години. Педро Нарес и Антон Недялков въобще не са малко контузените. Yandel, el papá de los coros, las melodías, de todo eso que ustedes hacen. Uno de los élites. Как да спуши? Sin Marty no hay perreo. Pa'l piso, perreando pa'l piso. Pa'l piso, perreando pa'l piso. Pa'l piso, perreando pa'l piso. Șutează cu piciorul stâng în blocaj. Rămân oaspeții în posesia balonului. Vine această intervenție prin alunecarea lui Cristi Ganea. Pericol spre poartă. Среща номер 2.